Заради обжалване на обществени поръчки от страна на явили се на търговете компании, които не са ги спечелили, България може да загуби финансиране по 2 европроекта по норвежката програма. Това съобщи служебният министър на околната среда и водите Ирина Костова. Тези проекти са стартирани през средата на 2015 и трябва да бъдат финализирани до 20 април тази година. И двата проекта се изпълняват от Изпълнителната агенция по околна среда и са на обща стойност от 2,2 милиона евро. Става въпрос за интегрирани системи, които ще събират данни за биоразнообразието у нас, както и за защитени растителни и животински видове, а другата е за управление на водите. Единият проект, който е по програма БГ03, е на стойност 1 милион и 200 хиляди евро. Стойността на другия проект по програма БГ03 е почти на стойност 1 милион евро. До момента по единия проект са усвоени 180 хиляди лева. Както казах, тези проекти са предвидени, са предвидени за изпълнение не само чрез възлагане на външни изпълнители, а и за достанали други дейности, които не са свързани с външно възлагане. Изплатените средства по другия проект са на стойност 350 хиляди евро. Приключила е ревизията в Министерството, каза още Костова. Не са открити никакви нарушения по времето на Ивелина Василева от ГЕРБ, нито от вътрешния, нито от извършения външен одит. Одитът е направен, вътрешен одит е направен от средата на 2016 година до този момент. Не са забелязани нарушения от вътрешния одит, но ние имаме външен одит. Имало е външен одит до края на месец. Юни миналата година е направен външен одит. Там също не са констатирани такива нарушения. По-подробната информация е представена до министър-председателя. Ирина Костова представи и заместниците си. Това са Красимир Живков, Мариела Начева и Ренета Колева. Трябва да продължат усилията и да се надгражда по отношение на опазването на чистотата на въздуха, каза още Костова.